поздравя всички вас и да ви кажа добре дошли на 8-то издание на Как ферме, така че дайте едни загряващи аплодисменти за началото. Темата на този капитор е много интересна. Като цяло всеки капитор си интересна тема. Тази специфично ставаме въпрос за данни. Темата е Как for Data и очакваме хората да използват всякакви данни и най-вече да направят нещо смислено с тях. Ние ще правим анализ на текст, ще засичаме емоции в текста и евентуално една по-голяма цел да засичаме ирония. Нашата идея е свързана с нещо социално насочено, нещо, което да подобри нашия начин на живот.